И здравейте хора, аз съм Страхо и днес отново ще отворим кланчеста. Да, тук сме брат ми, така че днес ще дам той да ми отвори кланчеста. Той е голям кръг, ма няма нищо. На него от кланчеста му спадна спарки, още по-голям кръг. С нощи ми се падна от Magical Chest спарки, the fuck. И направо не знам, супер много саднах човек, бахти саднати я бях, ето. Гати тъпото спарки, да. Нека просто му дадем да отвори кланчеста. Дай вака, ти си. Ма отвари. Дай ти цялото. Давай. Да, да казваме какво спада. 1620 gold, 27 arrows, 5 tombstone, 6 dark goblin, 73 minions. Добре, 16 мускетарс. Не. Royal Chant, добре, няма нищо. И епка е 3. Poison. Добре, 3 poison. Това е окей. Okay. И да, хора, това е от клипа, да ме хареса. И до скоро. Чао, чао.